От Ваньо и Наташа, поздрав, специален поздрав за Стоян, за Севда, за най-красиво Маро семейство, за всички уважавани гости. И продължаваме, колеги. Айде, матрица, Кипър! Стоп! Стоп! Какво да бъде, шепке? Весело! Айде, колеги! Айде, златното пръстче! Златното пръстче! Айде! От Ваня и Наташа за другите сватове сай го стонеге ко баровияв ебо раке за мутреси кумоненге. Специално за Наташа от нашата брача Мебет специално. От Мебет и неговата съпруга за младото семейство, моето браче Дърци, мой брат. И от нас и неговата съпруга за младото семейство, браво бе момци. И от Мишо и неговата съпруга, от Раво и неговата съпруга за водещата на хорото! Яша, Йоса, от Сватбара специално за най-красивата булка, за най-готиния младоженник, за сватовете, честито на младоженците! И от Метка, от Метката и неговата съпруга, от Свата Стоян и неговата съпруга, е Бораки Жамотресе! Всички приятели,
Dimitrio Bianco, futbolista i njegovata supruga. Samo za najgotinite kumove. I pozdrav mnogo specijalno od Pepi i njegovata supruga. Za najgotinite kumove, da bodo živi zdravi za mladoto semejstvo. I od nas i samo za kuma. I od samo samo kumoške. И нека да продължим много официални поздрави от Крумчо, специално за Ради, за кума. От Степи! И от Степи Стойкара! Само за кума и от Ицето, само за кума за младото семейство. И от Асен, само за младоженците. И най-много от Руфи, само за кума! Я съм Сика, я съм! Само барабани! Дами и господа, поздравче специално от Мадоженника, честито моето братче, от Мадоженника специално за своите прекрасни родители, за дядо си и баба си, да са живи и здрави, най-вече за кумовете и за всички гости. Честито, честито казваме на малото семейство, вие сте колеги, деша! И много специално от Степи, само за кума, за малото семейство. И поздравче също от Марио, от братчето, поздравява мадоженците, своите прекрасни родители, сватовете, кумовете и цялата компания за своя Вуйчо, за Тонката, за моят брат. И сега, айде! Екумоске, екумоске, сака Ромала, екумицаки, сега што не ги говаро, бијам специално. И Мишо, давен с тебе сте тари Туирика. И отбатко ми името специално поздрав за сватовете от двете страни, за мадоженците, честито! И за болестата на хорото, Яша, Месио! Отбатко Боби и от кака Обена поздравяват сватбарите, сватовете, честито на малото семейство и за кумовете! Айде, матрица, Яша! Ale matalo, oča mu trobo prav, unuča prav duša. Pozdrav samo se za svatovete od batko mi Stojan i od negovata supruga. Също тега pozdrav se specijalno za kumovete i od moja brat od Bobi, za svojite svatove, najveće za čorbačinite, za Vanjo. I Pina Levija na Piriko, specijalno me praleske, pa garem Pina Levija je Pirikoske. Јаше Трего, еда се. Поздрав од Васко специјално за сватовете од двете страни, навече за малото семејство, за кумовете, честито на младоженците, Бахтадо Джамутро. Поздрав од Нивчето, поздравява сватовете, навече сестра си, зет си,
своите родители, сватовете, кумовете и всички гости. И от моя брат специално от Мишо поздравява кумовете, сватовете от двете страни и най-вече за за младото семейство. Яша! Ай! Сто лева, лески! Браво, Ваце, браво! Така един поздрав много специално от моето братче Стоян и неговата съпруга. Скъпите родители на Булката поздравяват своите цватове да са живи и здрави. Най-много поздравяват младото семейство и всички гости. Редо е ромна коро, чаваленте водинало хоро, е стоянески ли ромни, со! Яша! Яша! О! О! О, стояни неговата съпруга, за неговите сватове, да бъдат живи и здрави, за най-красивото мало семейство, Яша, и от Баткови Рамо специално пожелания. Поздравявам сватицата и свата да са живи здрави младоженците, Бог да ги благослови. За кумовете, ева да ме свате! За младоженците, честито! Нека ме засне! И от нас и за водещата на хората за сватовете. Амон оредуа, вече жена на хоро, от каке де манге, а ме паре капарда. Nisto mancha mina, me suja do baquene, sa soca manguel, cada pola que, uts posa bono, e pocho chitani, sa soca manguel. И така поздрав от Ники! За водещата на хорото, за сватицата, да е жива и здрава! Сасо Кавангел, кадра полаке, текалем палата, зелена яка, курбани ме кава, торо-ро-ро-ро, пам-пам. Софианско, ек Софианско, ке чеко, Софианско хоро. Паро. Е, сватицаки, специално, ела чики катка, ела брате, специално сватицаки, яша, яша, за света, специално, и за Стоян, яша, мокра паша. Женника със сватовете от двете страни. Поздравче специално от чарубачията от Батко Миванио. Поздравява свата, сватицата, водещата на хорото. Също така поздравче специално за младоженците, за кумовете и за цялата фамилия, всички роднини и близки. Продължаваме с музика! Ари хоро!
Честито, Стоне! Тувенје Баро поздрави! За тримата сватовци специјално! Јече! Yeah.
pozdravljanje specijalno. E sva to neki sego što neki komarovi avijasa, jasa. Sunt urmani! Idica pozdrav specialul mă frate od Stefi! Pozdravljam acuma, dai živi zdrav, čestit o kum sva mala! Pozdrav se mladožencite za svatovete od dvete strani, da se živi zdravi! I za kumata! I od mitaka specialul za bađanaka, za kuma i kumata! Da se živi zdravi i najveće mladno semejstvo! И от Жорго, специално от Жорго, за младоженците, за кумовете, за своя брат, за сватовете от двете страни, за всички гости, на здраве на всички приятели, момчета. И от Пепи машина! От Пепи машина, момчета! От Пепи машина, извинявай! Специално поздрав за кумовете, за сватовете от двете страни, за живи здрави! И от Янко футболиста, и от тади, честита ти роженничка, мофрал, да ти е жива и здрава! Pozdrav se kumovete, svatovete od dvete strani, se mladožencite. Ajde, produžavamo se tebe, Vatko. I od naseni negovata supruga, za najgotinite komove, za Bate Peneto, za Bobi Peneto, za načelnika. Pozdrav se Vatko i Peneto, specijalno za Bobi Peneto. Za jedinstvenija vam samo ko pozdravljava svoja sin, kuma, svojta snaha kumata, svatovete od dvete strani, mladožencite i cijalata kompanija. Нека да са живи и здрави и от шефката специално. Яся, айде! Опа! Яся, ме ради, яся, куме! Всички негови приятели са и маленге, са и праленге, са обажиндели, а ви лега в дивеку баробия. И от Янко футболиста само за кума, за всички приятели и най-много за младото семейство. Яша, яша! Кларнетиста и саксофониста да заповяда тука при кума. От бате Боби Пенето за неговият син, за ради кума, за кумата и за всички приятели на кума, за сватовете и най-много за младото семейство. Аки кумарски чавале! Абе, че подръжи специално! От Батко Ванио! От Батко Ванио специално само за най-годиния кум! Яша куме! На здравето беге баро поздрави! От Дедо Пенето специално! За своя скъп син, за кума, за кумата, за младоженците, за цялата компания продължаваме с музика! И така специално са на Левани! И така поздрав от моя брат от Крумчо и от негото семейство за кума и кумата! Поздравче за своята сестричка. Нека да се живи здраве цялата фамилия. Продължаваме с музика за кума. Айде, куме! И така на соло. От Гари, от моя брат. Поздравява своето братче кума. Да е живи здрав. Неговата съпруга кумата. Младоженците, сватовете от двете страни. И много парички от нашия брат от Митака. Да се живи здрави кумовете, младоженците и сватовете. Айде, Яша! Айде, Яша!
От Краси специално, от Краси, от негото семейство за кумовете. И от моя брат, от Кико. От Кико специално, от негото семейство за своя брат. Наистина за своя брат, за най-годиния кум, за Ради и за неговата съпруга, за младоженците и цялата компания. От Мишо специално, от негото семейство за Ради, за кума, за кумата, за всички гости. Продължаваме с музика, момчета. Айде! Speciano taro cume sai malenghe sai fralenghe so che le ra al divete che nel lessi di dusha speciano sotto menghe boracchi me samo trese carro cume taro cume giladarca sa perso so orchestra giladarca e valla ai cume нашия брат от Стефи, от негото семейство, за най-готиния кум, за най-готината кума, за младоженците, за всички гости. И от Янко футболичето, само за кума и за всички готини приятели, само заради... Колеги, благодарим! Отново продължаваме за младото семейство. И шукарки ни, пенелата ги лява с момчета, аки е ромален, а мен ги, а ни първо бори. Некова бактали. А не ни ластика чавален. Роден ни ластика. Поздрав, амаре най-шукаре боряки. Паше е чавре, батко извинявай. Пагаренто менге паре, ки извиним бут, паше е оркестари си, си подешенге бут. Пагарен. Поздрав специално, най-вече от батко ми. От метката поздравявам своето братче, чорбачията. Също така поздрав за неговите сватове, за младоженците, за кумовете. За цялата компания и от батко ми Рамо специално. Поздраве Тернеге, нека вен с тебе сте. Поздраве Жамо Трескида и соси компаняки, и сватоненге, кумоненге. Айде сега песни, песни. Аки я беге дома, ден ми първо бори. Поздравя на батко Мишо. Е свато неге таре двири га е тернеге. Обишо специални негото съпруга. Аки я меге дома, ден ми първо поди. Неко мила меге има втори. Мочаво, мочаво, ми поди, ми поди. Мочаво, мочаво. Много специални поздрав от сестрата. Искам да поздравя своята сестра, водещите на хорото, малото семейство, за кумовете, за свърбарите. Аймо! Ми боди, ми боди, мочаво, мочаво, ми боди, ми боди, мой си манге за кони. Я шама не боряке! Опа! О, сестричката специално за сестрата, сватбарката. За пулката и младоженника, за свойска племеник, за кумовете, за сватовете и за всички гости. Извинявай от Вуйчото, от моя брат от Тони, от негото семейство, за своята сестричка, чорбачиката, най-вече за своя зет, за чорбачията, за сватовете. Добре, а не ми ластика. Нова, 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 нова. Не си ех зелено, обаче ще си ех зелено. И от батко Аси, от най-добрия фаян за чия. Почка жията, Пепалевски, нека ве със тетерне. Ела!
posle treba dometka. Ja vam pare muzikake. Ekstra. Taro Čurbađija. Bez pozdrav, samo magena ti gledamo. Aquella vez que Roma de mi primo poni te comienza a ver que pactadí. Aquella vez que Roma de mi primo poni te comienza a ver que pactadí. Mochavo, mochavo. O
specijalno da robovi, da nam ano pral, da ne skinovni. Pozdrav za svoj brat, da je živi zdrav. Bahtani Borije Vanjovski! Samo završate na koroto. Za Čorbači Grda. I se što tega pozdrav od našija brata, od Bobi Šoroto. Iskri da pozdravim svojeto braće Vanjom, неговата съпруга, неговите сватове, да са живи и здрави младоженците. Честито им казваме от Батко Пламен, от неговото семейство. Поздравяват младоженците и тяхните родители, кумовете. Нека чане е хорора. Поздрав също от Батко Ивето за чорбачиите. А най-вече поздрав специално екстра. Таробато Чопар, Ива! Таробато Чопар, специално поздрав за Батко Ванио, за неговото семейство. Тармопачо, Таромени, Дарика Мерия, поздрав е браче Кеске, Еванјовски, некој са с тебе сте отернен, честито пела. Таропешо, он железото, поздрав за Ванио, за неговото съпруга, етернен ги тавен са с те. Айде, мочите на здраве! Yeah.
Моля за малко внимание, бабата Данче, да видим колко пари подари. Подарява 200 лева, като им желая много здраве, щастие. И нека Бог да ги благослови, да им дари най-хубавите дечица. Амин, дай Боже. Пирико, на здраве де. Айде, ешо кар македонско, гири, нали? Сума ги, сами музика. Айде, колеги, запела е Сойка Птица от Тони специално. Иска да поздрави своите сестри, скъпоседната си майка, младото семейство, кумовете, сватбарите, всички уважавани гости. Сойка Птица, колеги, Македония. И така, също така, нека да вършим поздрава специално от Мемет. Иска да поздрави своята баба, сватбарите. От неговата съпруга специално. Друга, какво да бъде? Колеги, е шукар весело, музика. Теромеме специално, да разгирани. Забавата специално. Хайде! Специално за майка си. И за малото семейство, за клубите, за всички гости. С хубави поздрави, специално от батко ми Мемет, от неговото прекрасно семейство, от неговата дъщеричка, поздравява това хубаво, красиво, мало семейство, баджанака си, да е живи здрав чорбаджията, за неговите сватове, поздрав също така за уважаваните кумове, за всички гости, всички приятели, нека да са живи и здрави, и дега, честито на малото семейство,
И дега сестрата на Червочиката подари колко пари, парична сума. Уважаеми гости, Мемет и неговата съпруга са подарили 600 български лева! Аплодисменти и браво! Браво, Мемет! Хайде, момчета от оркестъра, нещо така хубаво, веселичко. За принцеса Соня от Лелята, за своята племеничка да бъде жива и здрава. Хайде, продължаваме с нещо веселичко. Така. Поздрав! От майката, поздравява дъщеря си! Бахтали Борим опрал, нека вентке с тебе сте, унучета е прав, нучета е дикен, амин, дай Боже. Поздрав, че специално, уважаеми гости, за Бисер и за неговата съпруга, за Дани, поздрав за младоженците, най-вече от Меди и Ванчо, 50. Бори, остави музиката, бъл. Атесен. Таро, Ванчо, Тарлески, Ромни, мерси.
Samo Ренге, тамен с тебе сте, най-вече Терненге. Весело. Добре, момчета. Айде, мопра. Честито, брата и честито. Живи здравата си. Поздраве специално. Таро най-щастиво, Мануш. Бахтали и Бори, мопра. Се мопря, да се батко ми мемен специално. Я се векем, че... Вуйчото от кума поздравява своя племенник Бисер, най-вече неговата съпруга, за мъможенците да са живи и здрави, за сватбаните и сватовете, за кумовете. И Бисер казва, малко се отпусни. Айде да се отпусне малко, жената казва. От Стефи Радече за... за принцеса Дани Амарела Чеборяке! От Стефи Стойкара! И дега от Хапчо, нашия брат, иска да поздрави кумовете, цялата си компания, най-вече борщата на хорото, младоженците, тяхните родители и всички гости куме на здраве, мопрал! Аде еса! Моето братче от Тонката и неговата съпруга подаряват малкото семейство парична сума от 400 лева! Нека да са живи и здрави, Бог да ги благослови с красиви и щастливи, опазени от Господ Бог дечица. Амин, дай Боже! Вуйче, какво да бъдем оправ? Окей. Дикшот кера само праста. Седно на 15 години сем. Тамате слабо взаме. До начало първо да поздравиме, уважаеми гости, от водещата на хорото, извинявай, забравям ти всеки път името. Поздрав от Симона за сватбарката, също така за сватбара, за най-красивата булка, за най-готиният младоженник, за уважаваните кумове, за сватовете и за всички уважавани гости, които са уважили младоженците. И казваме честито на младото семейство, Бог да ги благослови.
Albansko. Kes ka kashu kinem. Hajde. Albansko. Ja sam Albansko. Писен, поздравява неговата кумичка, неговия кум със своя буйчо. Да са живи, здрави и най-готините. Айде, честито на младото семейство, да са живи и здрави, продължаваме с музика. Куме, на здраве, куме! От сестричката, специално сестричката, за своята снахичка да бъде жива и здрава, благословена. И за своя брат, за младоженците, честито Бог да ги благослови. Идвам, батко. И така, отново поздрав, че специално уважаеми гости от батко Мемет поздравява най-уважаваните си кумове да са живи и здрави. За Тонката, за неговата съпруга, продължаваме се младоженците. Айде, на здраве! С поздрави за даруващите от сестричката подарява 150 евро на младото семейство да са ни живи и здрави. От батечората и кака Асия 100. 13 секунди, 16 снимки. Секунда, батечората е само да кажем. Тумендар. От батко Спаси и от кака Янка, 70. Поздрава от батко Мемет и от неговата съпруга за своята сестричка. За гъркинята! Има още даруващи, ще извинявате. От Гошката, от китайца и от неговата съпруга от Лили, 70. Хепи бърдей! Да се жива и здрава! От моето братче от Янко, от Ади. Неговата съпруга, рожденичката, 50. Нека вен със те. Поздрав от Рени и Ники, 70. Само хоро ми пен ниджанес. Добре. Кемче, най-новото нещо дега от дека сърце и душа. И дега поздравче специално от батко Мемет. И от неговата съпруга поздравявам своята сестричка Гъркинята, да са живи и здрави малото семейство, честито! И за бачото специално за неговите сватове! И за мобран се поби!
И най-вече поздрав си е специално от Чорбачията, за Гъркинията, е Балда Скаки. Са! Семейство. Ко съм подари сърде, како? 400 лева! Давам с тебе сте. Айде нещо така, веселичко от оркестъра. Бате Живко. Екту, еко кемо. Екту, ек вов. Екту, ек ме. Айде. Семейство. И от малкия Марио за
să pere. Защото имаме много даруващи, наистина. Аре, Ваню, моите момче, ти си. Ваню, да поведе хорото. Така ми е казано, така казвам. За най-готиния шура от неговия зет. Дава се 100-100. $2000.
От баба Тота и от дедо Ники. Да вен с тебе, сте етерне, благословиме Буча Венца. Амин, дай Боже! Колко подариха? 2000 лева! Ове за сте! И от батко Иво и от негото съпруга 70 лева. Да вен с те. Айде, моите момче, ти си. Музикално желание. Добре, едно хубаво, кемче. Нещо легал до оркестъра, готино. И от Ваня Черводжина и Наташа за Принца, за Ваня. Са! Соло! Пешо! Пешо и Яни! 200 лева! Нека ме със теб! Ари матрица, я се кемо! Я зале манекена! Забаря манекена специално! Ари! От чичато специално! От президента! Йоу! От негото семейство със своето братче за малкия Ванио. И също тега от Пешо Железото за малкия Ванио. И също тега още един поздрав от бате ми Сашо от негото семейство за малкия Ванио. И най-вече поздрав от бате Мохмето за малкия Ванио. Като му кажа, че много го обичате. Жив и здрав, имаш подкрепа, сине. Яша! Яша, яша! Специално само за малкия Ванио от нашия брат от Крумчо дава 100 точки. Ебана! И от мене само за малкия Ванио. Еша! И от батко Ники, от чичета, за малкия Ванио. И от нашия брат специално. Таротидов, а! Таротидов! Данеско семейство и цикне Ваниоски. Фамилияк е само Родоненге, там е за стебе, тетър не. Айде, яша! Е, батко Слави, на здраве! Thank you.
живо. Продължаваме с музика. Я съм Марио. Продължаваме отново с хубави поздрави. Специално от Кума и Кумата поздравява това хубаво красиво мало семейство. Нека Бог да ги благослови с много красиви и щастливи дечица да ги дари. От Севда и Райчо 50 лева. Кумовете също искат да подарят на малото семейство. Колко? 500 лева, дами и господа, от кумовете. От батко Стойчо и неговата съпруга 100 лева. Нека ме с те. Ева лаве, бате Живко. Капуря съм бе, да каре са сте. Пенгасо девелде. За най-красиви, хубави и прекрасни наистина младоженци. Браво бе, светкавичния. Теб човек не мога да те пипне. Така. Айде още една, две снимчици, така, за кумовете, светкавичния. Ти си моето момче, не бързай. Искам така качествени снимки да направиш. От Ники и неговата съпруга, 50. От Вено и неговата съпруга, 70. Су. Таро Мими и Тарелески Ромни, 50. От Юлиан. Батко Юлиан и неговата съпруга 100 лева. От батко Асен и неговата съпруга Козум 70. Краси и Галя 90. Киро и неговата съпруга 100. Има още. Таро Пацева, Тарияни 50.
От Емето и Мартин, сто. От Тихо и неговата съпруга, сто. Още не би стартеме на лава, бе. Джанав, Робатко, Рамо, Тари, Кака и Ария. 200 лева. Таро Стевчо, Амаро. Талеско семейство, Козом. Стевчо и Величка, 100. Добре. Добре. Сускан де мани еластика. Мега ви за украса. Нищо ка накачал джимбиш. Кемале нещо весело. Sugar, extender is a sweeping up, paro, paro. Yase, kubitsake, yase, yase. Yase, yase. Yase, yase. Yase, yase. Jasa, jasa, kubicake, kubecke, jasa, jasa! Специално лесеро ромнаке и сае маленге за водещата на хорото и специално опмитко и ножка само за кумата. Йоша! И поздрав! Ота си Джули само за водещата на хорото да е жива и здрава. Също от Жорко и Данча. Само за кумата и най-много от Пепи и неговата съпруга за младата семейство и най-много за кумата. Само за кумовете и от Граси. От Граси и само за кумовете ти си. И от Рачо и Здравка само за кумата. И поздрав от Руфи за кума и за кумата. Що не ме заместиш? И неговата съпруга ти си. И дега от Набора специално. От Набора. И поздрав от Теди. От Теди специално за кумовете да са живи и здрави за своя брат и от Степи. Степи, ми здарам калака момента. Таро Степи специално е кумоненге от Асен от нашия брат Диджея. От негото семейство за кумовете и от Кико за кумовете и от Гари за кумовете да са живи и здрави. От Мишо за кумовете и от Таси и неговата съпруга само за най-готините гумове и за младото семейство. И поздрав от Стави и Танян за младото семейство и за най-готините гумове и най-много. От Асен също така за Бате Боби и за Пенето. Ден живи и здрав. От Асен и Славейка само за гумовете. И дега поздравче специално от Батко ми, от Боби и от Пенето. Поздравявам сина си. Снаха си кумата, най-вече за сватовете, също така за своите сватове, за цялата фамилия, за младоженците и за неговия приятел, старата партия. Живи и здрави да сте! И от Руба и неговата съпруга, само за кумовете да бъдат живи и здрави. И поздрав от Севчи за кума и за кумата. От Теди, от Теди, от Теди поздравявам кумовете, младоженците и цялата компания. Теди, Наборе, на здраве, Теди! И от Кирчи и неговата съпруга специално за най-готините комове
Jaša Komicake, ho! Jaša, Jaša je Komicake, eki kanki na babo, esem ko paro, paro, ete ki babo. Sakara mala specijalna kubaske, eme Komicake, всички приятели специално! Яша, Яша Кубаське! Яша Кубаське! Само за най-готините комове да бъдат живи и здрави! Житко! Обнади за неговата съпруга Яша Комицаке! И така, много специален поздрав от Пошли Митко, само за кумата! Кума и за кумата да бъдат живи здрави от Пате Пенети на главата съпруга! За сватовете и за всички гости. Яша, Ради, Яша! И така, само за кумата ей пари канал Чивко. Айде, мала! Искам да поздравя от Борето! Искам да поздравя и Слав Бажанак!
Също така младото семейство и за кумичката. Вие сте! И така, колеги, един поздрав от Стефи Стойкара, само и комица Китева са стичивди за водещата на хорот и поздрав специално от Любчи Гани, само за кумовете Яша Живков и от началника от Бате Боби Пенето за неговата снаха, за водещата на хорото и за сватовете и за приятелите на кума. Миша и Елена, само за най-готините кумове да са живи здрави. Соло, за VIP кумовете, специално за VIP кумове. Продължаваме музиката! От Пепи и всички приятели, от Пепи и всички приятели, само за младото семейство, за кумата, за водещата на хорото, от Пепи и Аша! И поздрав! От Стоки! За кума, за кумата да бъдат живи здрави най-много за младото семейство! И така от Гоши и Силва, 70 лева. Продължаваме! И от Каза и Бойка, само за младото семейство! И от Ицето и неговата съпруга, само за кумовете! И от нас специално за Пети и за всички приятели, за Аси, Яша! Собрани! Иди към! Продължаваме с хорото, но обаче само да кажа кой дарува. Румен и Анелия, 60. Васко и неговата съпруга 50. Веси и неговата съпруга 50. Колеги. Гошката и неговата съпруга 50. Батко Ник и неговата съпруга 70. Спаси и неговата съпруга 100. Таро. Янко и Вергиня. 100. Мишо и Анджела 50. Иво и Дафина 50. Методи и неговата съпруга 100. Иво и неговата съпруга 100. Иди га, колеги, само нека Джано Джимбиши. Само. Иди га, поздрав от Бате Серги и от неговата съпруга 80. Таро Чопар и Тарлескинов Никосон 100. Таро Руми, Тарлескинов Ми, ба 70. Стефи Радусина 70. Таро Теди, ба, бут народу, извини са. Таро Теди, Тарлескинов Ми, 70. Таро Гари, Тарлескинов Ми, 70. Таро Мишо, Тарлескинов Ми, 70. Таро Хапчо, Тарлескинов Ми, 70. От Аси, негото съпруга, 70. От Батко Писер, и от негото съпруга, 70. От Пепи, негото съпруга, 100. Любчо и неговата съпруга, 70. От Жорко и неговата съпруга, 70. От Райчо и неговата съпруга, 50. От Стохи и неговата съпруга, 50. Охам! Бате Боби Пенето! За всички приятели, най-много за младото семейство! Та сенца, покари. Екиренца.
Наташа, пала туте си, пала туте. Си поздрави. Слави и жена му, 100. Нека чало редо. От Дани Сапогиян. Айде, тарика, бери. И еша. Специално за малкия, за малкия кум и от батко Ранчо, специално за малкия кум, да не е жив и здрав. И от хапчо за малкия Боби. За малкия Боби Бенето от хапчо и Бойка. От Иво и Камелия подариха 60 лева. Продължаваме. От Стефи, от неговото семейство, за малкия кум. Колеги, Стойкара най-големия. Колеги, от Янко и Лила. 100 лева. Също така, оп! Това е по-право. Поздрав! От Ангелчо и неговата съпруга. От Митко и Нушка поздравяват малкия, малкия кум. Кагело! Секунда само, момчета, да уважим дядото. Така, поздрав, че специално уважаеми гости от дедото, от големия Пене за малкия Пене! Да е жив и здрав! И от нашия брат специално от Руми за малкия Пене. И от нашия брат специално Аке Боки Регион. Таротико за малкия Пене. От Краси за малкия Пене. И от Любе, от нашия брат за малкия Пене. И от Борето за малкия кум. И от Теди, от нашия брат за малкия кум. И от Мишо за малкия кум. Дай жив и здрав, а най-вече поздравя специално от себе големия Стойкар за малкия кум. Идва момчета. И така поздравя специално също от Пепи. От Пепи за малкия кум и от нас и на Янко. От нашия брат поздравява малкия кум. Дай жив и здрав за неговите родители. И от Руми специално за малкия кум. За малкия Пене. На здраве, момчета. Няма да свири да знак. Боля, боля! Йоша! Илига! Соло барабани, момчета! Ще извинявате много, аз докато се обърна, един певец искам при чорбачиката плътно. Моля ви се! Има даруващи, аз навсякъде не мога да обърна внимание. Един певец по желание, близо до чорбачиката, ако чопе парете вакярно пес. Сега, горим на оркестъра, браво, браво, браво! Ева, братия мои! Така, уважаеми гости, продължаваме за малката ни принцеска. За принцеса Майя! Айде, Екшукар, весело! Кемче, кажело.
A te li sam? Dođu vamo i dvama, da iskam tuga da ste pred mladoženci. Živi dramo bro. Tebi lina na 150. Milčo. Milčo i njegova supruga 70. Vamčo i Rumjana 70. Velko i njegova supruga Vojka 100. O princesa Maja, samo za mladoto se ne so. Женците! Еса! За принцеса Мая специално! Айде! И така, откуда и нейният съпруг Сашко подаряват 100 лева на младото семейство? Така, само да навали, момчета! Поздравчи специално директно за принцеса Мая от нейния щастлив татко. Дава 40 точки. 60. 80. Яса, яса. 100 точки със своя живот, със своето сърчице. Една детско сърце. Нека да бъде жива и здрава. И от едно пенето специално за принцесата си и за Мая. За малката кумичка. Нека ме са с тебе сте. Специално от нашия брат, от Борето за малката маичка. Дава са сти. И от Любе, от Любе, от нашия брат Таручо, Таробаро. От левата Мая, само за Биляна. За малката гумичка от Мишо. И позначе от Хапчо и неговата съпруга поздравяват малката гумичка. Стига мора, брачет. Поздрав! За малката Мая от Митко и Нушка. И от моя брат, от Руми, брачена. От Руми за малката маичка за кумата. Идвам. И от Боян за малката Мая. За малката Мая от Митко, от неговото семейство, за малката кума. Добре. Иди га от Стойкара, главният Стойкар от... Он с теби от нашия брат. Само за малката кума. И от Жорко за малката кума. Също така поздравче специално, дами и господа, от Пепи за малката кума и от нас и мой брат за малката кума и от батко Райчо за малката кума. Наздраве, момчета! Така Янко и Павлина подаряват 100 лева на младото семейство. И също така от Стохи и Мая за малката принцеса. Да бъде жива и здрава малката кума. Продължаваме с тебе, батко Карче. Айде! Добре, от Аси, от батко Аси, разбира се, от неговото семейство са най-ожалните кумове, да са живи и здрави. Сега... При батко Сали, мол, си развалите парите. А, сега да видим, колеги, следващия музикален поздрав е специално за даруващите. За Митко специално, от Митко и неговата съпруга. Най-вече, извинявай, батони. От брата, от моя брата, от Крумчо, от неговото семейство, за своята сестричка, за своето зече, за Митака, за Набора. Да е жив и здрав. Ти си, батони, питай. И да видим колко пари подариха Карчи, Жади и Софено. Ела.
Така, Митко и Нушка подаряват 200 лева на младото семейство. Желаят здраве и много успехи. Почка и Румяна 50 лева. Мита и Мариана подаряват 100 лева на младото семейство. И най-много за Ванио и за младото семейство. От Мите от Англия. Жипко е Кюстендилско. От Зоя подарява 100 лева на младото семейство. И поздрав от Англия за младото семейство. От Махмур Жива 100 лева! 50 лева. От кутията. От кой? Дани и Йони подаряват 50 лева на младото семейство. От Миша и Мария 50 лева. От Душка 100 лева подаряват на младото семейство. Най-голямата панишарка. От Руми и неговата съпруга 50 лева. От Асен и неговата съпруга 50 лева. От Северин и неговата съпруга 50. Камелия и Руфи подаряват 70. Люлю подарява 50 лева. Иво и неговата съпруга подаряват 100 лева на младото семейство. Айде, пабарчики! Я туй ти! Айде! От Митко и Нушка специално поздрав, че са мъдоженците и дава много пари с оркестъра, дами и господа! Ева да ми там, живи здраво си, все да гадат, дава шло право! За своята любов, Ева да, 100 точки! И поздрав, че специално, дами и господа! От Ицко специално със своето бранче и своята снаха за болещата на хорото. И поздрав от Степи Стойкара за нашия брат, за Митко, за Нушка и за кумовете. Най-вече от кумовете поздравяват баженака за Митко, за Нушка. Оруме! И дега поздрав че специално най-вече от Батко Слави. Поздравявам и така и неговата съпруга. Секунда само, батко, извинявай. Поздрав от моя брат, от нашия брат специално, от Крумчо поздравява сет си и сестра си да са живи и здрави. И от братовчена от Даси и Лили поздравяват ми така и неговата съпруга, най-вече мадоженците. И от нашия колега специално, от Северин, благодаря ти, от Северин специално, поздрав че за Митака, за неговото семейство и от Пепи, за Митака, за неговата съпруга, за мадоженците, на здраве на цялата компания. И продължаваме с музика. Тука пересма галава мега покина. За, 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 за! Оп! Сватвара иска да поздрави младото семейство и за Нушка и за Митко. Васо, колеги, колеги. И дега, поред и негото съпруга подаряват на младоженците
500 лева, парична сума. И продължаваме музиката. Опа! От краси рани, 50 лева, от сърце душа. И поздрава звучи от нашия брат от Асен, от неговото семейство, сега, са най-годините кумове и сега, са мърщата на хората от Иси Батетони. И дега поздрава звучи специално от Патоши и от Силвето подариха 150 лева. Яша, аймо! Един поздрав специално от Гошо и от неговата съпруга. Шелевия Бория, от сърце и душа. Продължаваме музиката. И дека продължаваме само се купувате! На здраве, Гоше! Айде, куме, Яша! Личен и категоричен поздрав от Гого и Зоя подариха 150 лева от Гого и Зоя. И също така от Крумчо, от Крумчо и неговата съпруга от нашия брат подаряват 200 лева! Нека Чалоредо, нека Даровине Ромя Сигарена. Айде! Отиди и неговата съпруга 100, 200 лева! 200 лева, Вера Маропа! От татко ми Сашо и от Лена Рени подариха 200 лева също от моите кръстници. Хайде! Така, от Триани с това пистарден. Таро Триане, Таринушка, 150. А Таро Ванио, Танеско семейство Козом, 120. Таро Чича, Таро Чича, Танески Роми, 150. От Бате Лупчо, ва. Таро Бате Лупчо, Танески Роми, 100 лева. Таро Райчо, Маро колега, Маро Трал, Тари Ели Шел. Нека Чало Охоро. Хай! Музиката
Моля за малко внимание от нашия брат, от Крумчо Черния, от неговата съпруга, после за младоженците, за своето братче, за Фанио, за неговите сватове, за Батко Мистоян. Също така са кумовете. И още един поздрав специално от Аси и от неговия джентълмен, от малкия Янко. Поздравявам цялата фамилия, също така най-вече за Крумчо, за неговото семейство. И от Стохи и Майя поздравяват Крумчо и неговата съпруга. И от Румен поздравяват отново нашия брат. Най-вече поздрав, че са кумовете, да са живи и здрави. Продължаваме с музика, момчета. Сами пакар 100 лева, маре пралески омитко. Ече ви кляко. Айде. Я се мога ваша музика. Иси. Може ли така със саксофон един хубав кючек? Хайде, бата Живко, моля ти се, стой до нас. Екто, екво, екто, екво, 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 да, екво, околю. Айде! Айде! И поздрав, че специално от нашето братче, от Митко и Нушка, поздравяват с нахаси, от най-вече от Нушка, пепоряките, пепралески. Тавен с тебе сте. Айде продължаваме най-вече от Кума и Кумата. За своя брат, за Крум, за неговото семейство. Яша, айде! Снимки, пока разберим за музика. Отстояние Сашка, извинявай брачет, само секунда. Отстояние Сашка, поздравяват кумовете, сватовете от двете страни, младоженците. Благодаря ти. И подаряват 50 лева на малото семейство. Нека да са живи и здрави. Евала, поздрав за кумовете. Брачет, сами музика, само хоро. Айде за Тоника, най-хубавото. Чека на кой беше гато. Айде, разбери това. От Батко ми името, 10 точки за оркестра и поздравяват своята принцеса. Айде, Тоника! Яша! Поздрав за младоженците и за младостта на хорото, да бе с те, Василий, на здраве, Багул, номер едно, Багули, айде бате, момчета вие сте. We'll be right back.
цялата сестра, цялата фамилия, баща си, майка си, най-вече младото семейство. Продължаваме с тебе, Василе. Само барабани, момчета, от Асито и от неговата съпруга, от Ели, подаряват 100 лева на младото семейство. Продължаваме хорото, момчета. Аре, къмче! Продължаваме за нашия брат, за Янко, за неговата съпруга от Стоя. 120 лева от Мики на Макана и неговата съпруга 100 лева. Нека Джани Екстримке, Дуй Трин Штар Панчо. От Пепин Гонзо и от неговата съпруга, от Ваня, подариха 50 лева, нека ме с тебе сте. Продължаваме за Аси и за неговата съпруга. И кака Мими, 70 лева. Продължаваме! Продължаваме отново с хубави поздрави специално от батко Самир и от неговата съпруга, подаряват малото семейство. 300 лева, нека да са живи и здрави! Благодаря ти, батко, живи и здрави, 20 лева за оркестъра. И поздравче за сватовете от двете страни, за кумовете, младоженците, разбира се, за цялата фамилия, всички гости, които са уважили малото семейство. Нека да са живи и здрави. Якшукар македонско, воше таросандански. Мабърте се само. Хайде. Хайде, поздрав най-вече от кумовете със своите прекрасни родители, като им казва, че много ги обичат, да са живи и здрави и благословени. Хайде, продължаваме с музика. Я се матрица! We'll be right back.
И тега отрубен специално и неговата съпруга 50 лева. Продължаваме, колеги. Владо специално, от Владо и от неговата съпруга, да видим колко пари ще подари. Продължаваме, колеги, вие сте. Един поздрав, специален поздрав от Яна и от Мишо, да видим колко пари. 150 лева от сърце и душа. Също така да видим кои са следващите заложите, те почав. Ангели и неговата съпруга, кой? От Бела и Ато, нали така? Колко пари? 200 лева! От Гошки и Жани, 50 лева. А да вичат един певец при мене. Ша! И дега. От Делето специално и Словенка, 70 лева на народно семейство. Хайво! И дега, уважаеми дами и господа, също така поздрава е специално от Бано и Ружа 100! И дега, нека да вършим сега за Боби Пенето и за негото съпруга. Ако вича чорбачиката при Майя. Игнасио и Ами подаряват 100 лева на младото семейство. От нашият колега Апето и неговата съпруга. Намалимо 70... малко високите на карчето. Ако вича чорбачийката. И така, уважаеми дами и господа. От Апето и Асия, 70, нашия колега. И така, пак повторяме личен и категоричен поздрав от Пенето. От Боби Пенето и Майя подариха 200 лева! С кючека 200 тона! Айде, колеги! Айде, Боби! Здраве, Бога! Я сега, ба! Образно! Стоп, стоп, стоп! Внимай, Йока, я! От Боби Пенето и неговата съпруга, специално за сватовете да бъдат живи и здрави, най-много за младоженците и за най-готините кумове! Да бъдат живи и здрави! 70 лева от Васко и неговата съпруга. От Ицко, Салама и неговата съпруга от Деси, 70. Шукар хороводно, чавале. Таро, Стефи, от Стойкара, от неговата съпруга, 100. От Асен и от Аси и неговата съпруга, 100. И от Пенето много специално за кумовете и за цялата готина компания да бъдат живи и здрави. Ти си, Васе. Ек шукар паро хоро. Айде. Ва. Отво ми Пенето! Само за младото семейство с най-добрите желания. Шай! Браво! Ай! Ирени
повече се бате Боби Пенето, социалната компания. Благодаря ти, Пенето. И така, поздрав също от Пенето, специално социална фамилия, младоженците, най-вече за кумовете. И от шефа специално Богомил, екстра, Тарлески Роми и Майя, поздрав специално Етерненге, Екумоненге, да вен с тебе сте. Сари, пагар, е танчоски шел леврия, от танчо, магаре. Поздрав се специално от нашия брат. Екстра от набора. О, бе, Теди. От Теди специално. От Теди поздравява бате Пенето и неговата съпруга. Най-вече за малото семейство. И поздрав се от Велко. От Велко поздравява бате Пенето и неговата съпруга, младоженците. И така, и от Асен, от Асен специално се бате Боби Пенето. И така, поздрав много специално Иван Варилото, поздравявам своя приятел Боби Пенето, неговият син Кума и всички приятели на Кума. И също поздрав специално от Хапчо и неговата съпруга, поздравявам бате Боби Пенето, неговото семейство, кумовете да са живи и здрави. Поздрав се специално от Кума. Иска да поздрави своите прекрасни родители да са живи и здрави 100 годишни. И дава много пари с оркестъра. И от Степи специално, от Степи са родителите на Кума. И дега нека да вължиме специално от Майя. Иска да поздрави своя скъп син и от Боби Пенето. И за най-уважаваната снаха специално от Майя. 40 точки до момента от Кума са своите родители. Нека да са живи и здрави. И дава още много пари за оркестъра. И поздравява младото семейство. Сега откъде да започне, всичките се дигате ръцете. И от батко ми Слави. За батко Боби Пенето, за цялата фамилия. И после че от Дицето специално за най-щастливите родители на Кума. И от батко ми Райчо, за бате Боби Пенето. И от Мишо. От Мишо иска да поздрави бате Боби Пенето и неговата съпруга, да са живи и здрави. И от Любчо специално, от Любе. Поздрав се бате Боби и неговата съпруга. За Чичо Пене от Руми най-вече. За Чичо Пене. Само за Чичо Пене. Яша, яша. Колеги, бугри ми. От Стоян специално за бате Боби Пенето. Слачи Локана, Лелио Хоро, Еко Те. Чордел Хоро, Василе. Еко Те те беше, Еко Те. И дега, личен и категоричен поздрав от Владо и неговото съпруга подариха колко пари. Извинявайте, момчета ме. 150 лева! Нека да са живи и здрави младоженците. Колеги, продължаваме. Кемо, Албания. Айде, баба. И така, колеги, тихо. Катър се поздрави. Таро комшия от Исус, 50 лева и неговата съпруга. Също така, от Янко и неговата съпруга, 100 лева. От Янко продължаваме, колеги, вие сте. Специално Таро Владко, Търлески Роми, поздравява сватбарите от двете страни и всички приятели, за всички картаци специално. И продължаваме, Майя, Сопенесту. Хендазия, не со баба, те водил Балкала, Витри, поздравуря, о хоро, те водил от Куме. Браво, браво. Скоро така не бях диджей, как се вика това? Шпикер, скоро не бях така. Шпикер. Так, а те се, извини, акава. Поздрав, уважаеми гости. От
от нашия брат, от Аси и от Лили подаряват на малото семейство 300 лева. Нека да са живи, здрави и благословени. Поздрав, че за кумовете, сватовете от двете страни, всички гости, цялата фамилия. Още ли има поздрав? Така. Енджаналде, Таро Сергий, Тари Радослава, Етерненги, Козон Паре, подали смо крал. За кумовете, ще леврият и наше най-негадже. От бате Шуби, Лена Ванеса, 100 лева. От батко Нико, от сватовете, от неговата съпруга, 100 лева. Момчета, за шпикер, после друга навница, да знаете. Едно е да си певец, шпикер е друго. Шпикер се плаща отделно. Така, от батко Сашо, от батко Сашо и неговата съпруга 100 лева. От батко Евгений и неговата съпруга също 100 лева. От Боби Генерала и неговата съпруга от Кака Деси 100 лева. Шошко и Мариана, 100 лева. Има ли още, има ли още, да разобравяме някой? И така, уважаеми гости, голям и специален поздрав. Ехе, шампион! От малкия принц на мой брат, на Аси, поздравява сестричката си, вонщата на хорото, младото семейство. Благодаря ти, бе, сине! Жив и здрав да си! Ева Лакотин! После са принцеса Стефани от Кума, дами и господа! Също така от Митко за малката принцеса Стефани! Още един поздрав от Пепи за принцеса Стефани, да бъде жива и здрава! Еса! И дега по-тихо. От Иво и Соня, 70 лева. Продължаваме за принцесата. Уважаеми гости, още един поздрав специално от Едо Шуми. Поздравява принцесата за Стефани специално. Само за Стефани. И от Едо Янко поздравява своята принцеска. Нека да бъде жива и здрава. 20 точки за оркестъра. Евала, еша. Бойка, само за малото семейство! И не взимайте бързо хорото от принцесата. Продължаваме за малката принцеса, вие сте. Сега нека да вържиме да видиме. Майя, от кой е поздравът, Шунав?
Аха! О, ти са специална инатка, да видим колко пари ще подарят на младоженците. 100 лева, да бъдат живи и здрави! Също така от Амзо, нали така? И негото съпруга, 50 лева. Айде, колеги, продължаваме за принцесата, специално Евшукар. И за най-уважаваните кумове, специално. За най-обичаните, специално. Айде, колеги, Евшукар. Кана. Yes. Два 13 водички при оркестъра, 2-13. Айде! Поздравя специално от Чичото, от Митко, поздравява принцесата си. За принцеса Мати, колеги, за племенничката. Също така, от Каме и Веса подариха 50 лева. Айде! И от Митко поздравява своята принцеса за Мати, да бъде жива и здрава. И от Кума за Мати. Карче, абате. И от Людо специално. И Старте. От Славчо и Веса. Руми! Старте. От Любчо. От Руми! 50 лева! Ама Руфи! Ефане! Таро Руфи Амаро! Бут бършана келдова ми чужбина би стабилна скола! Таро Руфи Амаро е принцеса ти за Мати! И от Пепи за принцеса Мати! И от Дамия Стойкар специално! От Степи за принцеса Мати! И още един поздрав! От наше брат Слави за принцеса Мати! Послави Таня, да са живи, здрави младоженците, цялата фамилия. Идвам, Велко, от Велко специално за принцеса Мати и от нашия брат специално. Таро Северинес, Таро Северинес специално за принцеса Мати. А сега ки намаге Гинко Прин, Гинко Прин. И от Батко Руми, за принцеса, разбира се, за принцеса Мати, за нашия брат, за неговото семейство. Благодаря ви, колеги. Така. Чордан хор. Така, Янко и Стевка, те подаряват на най-красивото младо семейство 300 лева, като им желаят много здраве, много щастие, много любов, всичко най-най в живота. Също Радостина и Васко те подаряват 100 лева. А Зойчето музикално желание. Златното пръче. Айде, колеги. От дъщерята на Вате Янко. Специално за младото семейство. От Зойчето и нейните родители. Благодаря ти, Ватко, жив и здрав! Само за Зойчето! Опа! И така, поздравя специално! От малкия Янко! Поздравява, кака си, да бъде жива и здрава! За Лена си, за шепката, за шепката, за Зойчето специално. Айде къща за гости, Стефани. Опата Яко и неговата съпруга, за неговата принцеса, за Зоя. И от това ни е много специално за началника. За бате Янко и за неговата дъщеря, за цялото му семейство. За принцесата на Батя.
Janko. Lăsa-mă, Jipko! И от двата шуми, за бъдещето на хората, за зойчето. Айде, Шепке! И неговата съпруга подаряват 100 лева. Нека да са живи и здрави мадоженците. Йоша! И така, от бате Шуми, от всичко, от бате Янко, за неговата принцеса, за Зойчето, за Шемката. Яша, Яша! Сали, пагар, пагар ја сиски 200 лева. Сали, 200 лева ја сиски. И отаси, отаси за неговата сестричка. Иди га. Поздравче от Батко Сергий за заводнищата на хорото, за Зойчето специално, за младоженците, цялата фамилия. И от Батко Мислави поздравявам Батко Янко, неговото прекрасно семейство, младоженците, за големия бате Янко. Нека да живи здрав 100 годишен, неговото семейство. Ша! Поздравя специално от мой брат, от Пендо. От Пендо иска да поздрави. От Пендо иска да поздрави най-уважаваните кумове да са живи здрави за цялата фамилия. За най-готиния кум. И така, живи здрав. От монска приятел, метката и неговата съпруга, те поздравяват най-красивото младо семейство с пожелание да са живи и здрави, Бог да ги благослови за тяхните родители и най-много от метката и неговата съпруга за най-готините кумове. Има даруваш ли? И от Венци и Венета подаряват 150 лева на младото семейство. Желан здраве, щастие, любов, късмет, всичко най-най в живота. От Янко и неговата съпруга те подаряват 50 лева. От Боби и Обена те подаряват 150 лева на младото семейство. Така, от метката и неговата съпруга за най-красивите младоженци и най-много за... най-много за най-готините кумове с едно хубаво кюстендилско изпълнение. Айде, Чики! Давай! Яса, яса! Приятел, метката и неговата съпруга поздравяват най-красивото младо семейство с най-добри пожелания за неговото братче, за Ваньо, за неговите сватове и за всички гости. Живко, Шукар Кюстендилско, Бариканове, Меткарски, Мемалецки. Браво, чавале, на кялка, я сила, веджика, дайте! Oh, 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 oh.
И от бате Мишо специално за младоженците! И от бате Мишо специално! Яша Чербашиски! От тази здравка! Айде газ! Дами и господа, от Батко Мирамо, поздрав за Ванио, за Ванио, Пепранешки и Ваниоски, и от Кочо специално само за Ванио Кочо. И поздрав от Мишо и неговата съпруга, само за Метката и за неговата съпруга, за Ванио и за всички приятели, и от Кочи, от Кочи само за водещата на хорото, Яша, Яша. И от солата за водещата на хорото. Лева на младото семейство. 120. От краси и маки подаряват 100 лева.
много специално за водещата на корото. Ало, редо е Ромна Коро. И... от точка и 10 и 50 лева. Отрени Данчо 100 лева! Ми и Маян, 100 лева на младото семейство. Петю и Анелиев, 100 лева на младото семейство. От Методи Зоян, 70 лева. От Шарви неговата съпруга, 100 лева. От Пепи Мима 70 лева. От Аси Вилан 70 лева. От Боби Данча 70 лева. Продължаваме за водещата. Благодариме на оркестъра, благодариме от Асето и неговата съпруга, поздравяват младото семейство с най-добри пожелания за най-готините кумове, за сватовете от двете страни, и те подаряват на младото семейство 150 лева, желаят много здраве, много щастие, много любов, всичко най-най в живота. Руме и Зинка те подаряват 100 лева на младото семейство. От Бобината и неговата съпруга 70. От Дадата и неговата съпруга подаряват 70 лева. От моята братовчетка Мариана 70 лева. От Льони 50 лева на младоженците. От Евгений и Демка 50 лева подаряват на младото семейство. От Меди и Камелия те подаряват на младоженците 150 лева. От моя приятел Кутията и неговата съпруга те подаряват 100 лева на младото семейство. От Райко и Миглена те подаряват 100 лева на младоженците. Желаем здраве, щастие и любов, късмет, всичко най-най в живота. От Женси и Веса също те подаряват 100 лева. И Сашо и Макара те подаряват 100 лева на младото семейство. И Тони и Диана 100 лева. Оредо е Ромна Кора, айде чавали. Яша, яша! Nisto tan salima, menso sa no makene, sa so kamake, tata o maki. Uts po sa mga, e po so si tati, sa so kamake. Ota se tu ina gulota se burga, e po rake sa mo tresi e kumunenge. За братучена, за Ваньо, за неговият сват и Сенго Стоненге. Така ми пълна ти зелена ята, корба ми и нега лопа.
От нас и Зоя 100 лева подаряват на младоженците. Желаят много здрави и много успехи. Ама на ма, на ма, на ма, нека ги на баба Романе. А как ти чагаки? От нас и до неговата съпруга. Благодарим, колеги! И така, един много, много специален поздрав от моето братче, аз и неговата съпруга. Те поздравяват най-красивото младо семейство, желаят здраве, щастие и любов, късмет, с пожелание да имат близнаци и подаряват на младоженците 100, 200, 300, 350 лева! Златното пръче, айде жика, фамара мала! Айде специално бате метката за здравка и за батко Аси, за младоженците и еша. От Мишо е сутар СМС Воске, е Тербенге, е Асицке Телецке на Ромлаке. Винаги точен. Така продължаваме отново за за батко Евгений, за Лена Марика 100 лева. За батко Васко Багули и неговата съпруга 120 лева. Нека Джан до итрин снимки. Ката за Васко Багули. И за цялата компания. Секунда само, ще извиняват, компанията има още даруващи. От Дани 50 лева. От кака Дани? Батко Пепи. От батко Пепи иска да поздрави чорбачията, сватбарката, сватовете, младоженците и цялата фамилия, цялата компания, на здраве на всички, за кумовете, музикално желание, Сотаво. Еша! Еша Шамане! Малко по-динамично, момчета! И дига! Поздравче специално, дами и господа! От Васко Багури иска да поздрави сватовете, чорбачията, кумовете, цялата компания и всички гости, най-вече младоженците. И от Марко Минико специално за сватовете от двете страни. Нека ме са сте. Хайде! Ча! Аха! Ча! Яха! Ча! Яха!
Шелеврия вен тепаклане на Багулески. Паклане Багулески Шелеврия. Ева на вен баштуте. Ирига, слава на мани! Поздрави специално от Чурбачията, искрен поздрави цялата компания, най-вече Баде Васко Багури, единствения. Хайде я Шабасиле! Ей сте още те Шелеврия музикаке! Ева на Баде Васе! За Чурбачията, за сватовете! За кумовете! Аха, ча! Аха, ча! Аха, ча! Слава на мани! Пожелание един певец при чорбачиката, моля ви се. Карче, ту си на потер нотар му дат, бела харипаш и чорбачика беше. Мена ще отбани на саворене внимание. Абе, трин си, а трин! Петри, не ги ли отговори нам? О, гледа! Отлепи и неговата съпруга подаряват 100 лева на младото семейство. И така, Искра и жените подаряват 100 лева на младото семейство. От Шорото и неговата съпруга подаряват младоженците и кумовете Боби Шорото! Будамар, колеги! Айде, майстори! И Боби Шорот и неговата съпруга подаряват 150 лева! Акнасио Пешо нема, това нема онова. О, баничкари. Евала. О, Кирал Дунавия. Ко съм подарило Пешо Тайлески Ромни. 150! Тавен са сте. Абудабар, Абудабар. Живи драго си, Мопрал! Глупове да музикаќе, Пешо! Ести Данеско, колеги! О, Пешо, Ести Данеско, не скидам ни, подари сарте, 150 лева да са живи здрави! Тај, пин да не бија музикаќе, ове са се! Специално е Пешовски Ромяки, е
Epa Miniaki, Taro Saro, Amarengue Sarengue, te viese con aquí. И нека да му за малко внимание, нека да му положиме много специални поздрави за Печо Железното, иска да поздрави своите приятели и всички приятели. Колеги, Сола Барамани, о Печо Железното каза повече сирене да има в баничките. Така. От Ники Живка 70 лева. Те поздравяват младото семейство с най-добри пожелания за кумовете, за сватовете от двете страни и те подаряват 200 лева на младото семейство. Желаят много здрави и много-много успехи. Готче специална мароправа, Таритина. И от Готче и Тина 200 лева подаряват младоженците. От Мариана и Валя подаряват 100 лева на младото семейство. От Зоги и Венци те подаряват 100 лева на младоженците. Желаят здраве, щастие, любов, късмет, всичко най-най в живота. Я съм Опра Гоце! E familia que os deseamos, dale ese reggae, con esa cerveza y salva. ¡Ay, mo! José, toma algo para esa música, ¿sabes? ¡Bravo, mo, bravo! ¡Idemo! ¡Ya está, ya está! Сватове и са гостоненге, Яша, Яша! Яша, мобра, живи, здравна си, буклове, деле музика, Акел Гочо. Продължаваме, колеги. И Вила те поздравяват младото семейство с най-добри пожелания и подаряват на младоженците 100 лева. Колеги, шпионка! И така, после се бата ми помен специално от негото семейство с младоженците. Поздравче специално са Ванио! И за батко Стоян специално да се живи здраве цялата фамилия. И навече от Рапочетни и от Боби поздравявам свата си Стоян, неговите сватове. И сета си за Иво. И от Иво за сета си. Еша! Еша!
Браво! Yes, yes, yes. Браво! Сега продължаваме отново с хубави поздрави. От Петко и Муня. Уважаеми гости, 100 лева. Нека да са живи и здрави. Така. Същият музикален поздрав. Кепче, айде му. Балкия музика, ако обичило от Меди, от Батко Меди и неговото съпруга Таричирики и Шелеврия. Те наши не негаче. И продължаваме напред. Ясен кино! Иди ка от Роберто. От Роберто и неговото съпруга 100 лева на малото семейство. Нека да са живи и здрави. На здраве, Роберто! Уважаеми гости, още един поздрав, куме, ще извиняваш, само секунда. Поздравче. Бача на Таропави, Тари, Тари Лили, Шелеврия. От Ади, нищо над. Аги и Елена, 100. И от Трайкосто. Та бе са сте. Има ли още? Има. От Сати, да. От Сати и неговото съпруга 70. От моя брат специално. От Гошко и неговото съпруга 70. Добре, спираме с даруването. А не ни лента чавален. И зелено коя. Айде. Ера се! Ера се! Яша ме куме! Яша, яша куме! Който може да уважиме най-големия кум, наистина, Дита Собаро и камерата, хел, Дита Собаро си ма, хе, хе! Чавален демон! Яша! Яша кумоске! Яша, яша! Е музика ке, амаро прав, о куме, баро поздрави! Етерненге, еспатваренге, сабар его скенге, продължаваме. Екумескин, екумескин, аре! Деги на папа, ай деги на папа, ай папа. Аки горо поздрав, от веку само за кума. А не ни лента ме чавален. От... Отдам си ставка, само екумески. И е баро поздрав от Миша само за кумовете. И тога. А, първо, аз се набаро прав. Първо диджей, само екумески. Ам за ти неговата съпруга 100 лева. Първо теди екумоски. От Ветко и Мими 70 лева. На фа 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 на ма на ма на се. От Коската и неговата съпруга 70 лева. Колеги, месец. От там си смечамо за най-годният комикомичка. Да си си ме ранко течом парете, а бъдам да окуме. От Гари искрамо други най-годният комикомичка. Специално да работа. Екумеси, екумеси, ме диги на папа, ват диги на папа. От Капчи и Бойка само за кума. От Боян специално малкия принц поздравлява най-големият куми и кумичка. И уважаеми дами и господа, нека да бъдем много специални поздрави, специално най-добрият. Окиво, окиво, специално мерси. Окиво, искрено поздрави, най-готините кумове. И, колеги,
Също така от банката специално е Амзовско чало. Поздравиле комеце комичка. И така от манушени са само за кума. От там се слава кумовски. Аз съм. От стоки и поздрав само за най-годрите кумове. Карче, карче, карче. Ирието това карче. И от Северин само за кума. Карче, нека вам със стол. От Мишо Самой Кумовски, Патронински, още пита евро и музикаки. И после се сутега. От Итака, от Пепи, от всички приятели само за кума. И от Зорко само за кума. И жага иде, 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 я жага куме. Още 50 точки от кума! И куме се кина, баба! Мишо, само за кума! И от Райчо специално и негото съпруга, само за най-големия кум! И от кумата за своя прин, за своя кум! Ева да, трябва да правим гек! Дуй! Три! Штар! Панч, шов, ефта, охто, идня, теж, старо Артине Кумески Шелевия! О! Айде, куме, айде, мобрам, тук е гидна баба. От Исо специално и от негото съпруга, само заряди за шурата. Айде, куме, куме, гидна баба, ме. За най-готина двойца. Айде, куме, бре, тук е гидна. Само и кумески, нека му са сто. Дари мама, даро тате. За най-големия, за най-обичения кум. И дега, и дега. Оп, Степи, поздрав за най-големия кум. Степи, палатуте се. Еша. Даро тети, още биш неврия. Айде, куме. Айде. Айде, му прав. Айде, му прям! Таро Пепи, специално и кумески! Таро Ицко! Таро Шура! Специално и кумески! Айде, куме! Ешта! О, Степи! О, Степи, о, стойкари! О, стойкари, бичана путно, бе, музикаки! Поздрав, Кирале Кумески! Таро Жорко, да! Таро Жорко, мати, бистрен! Колеги! Як бара поздрави! О, Мишо, да кирал тук е поздрав! Специално Таросни ви иска да поздрави! Чака! Колеги! Вие сте! Една, една! Як бара ви, Таростоки! Колеги! Таростоки, як бара поздрави! Ето ниско чало! Също така! Десе! Ме, куме, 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 куме! И също така! Е, куме, се кина, баба! Десе! Те, гиби, ми, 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 Samo kumicake, eme kumenske. O popapa, jaša, jaša, tamo. Niko gila popa romani, a kani kumose. Ja, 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 li. Idi, idi, la, la, la. Omišu, kjero pozdrave kumenske. Yeah.
оркестърът Митко! За банка, да! И пак за кума! И поздрав от батко Ицо, специално и кумески! О! Куме! Куме! Поздрав е специално! Отчава си да се кума! Само за кума и кумицата! Пази на микрофония! О! И отгади специално за кума! Акаки на баба, акади кумо сим ромале, ете кидива. Яли, яли! Яса! О, кумо ти кидива! Само и кумичка ги дай кумаски! Каро стой кари специално, е кумасе! Е самионесе! Hvala ti, brate, budno već si vena mangena pute kume. Jaša! Karo velko je kumorske! Specijalno! Samo da rima milijaj kumičkake! Kume, kume, kume! Toke kina baba! Sam zbog tu te kume, kume! Toke kamerama! Taratelli speciale Kumeske! Ja sam Taratelli Kumeske! Wow! Wow! A kje paro pozdrav! Samo Kumeske! Dar ne skini daj! I u Bobi Beneto! Samo leske rečaveske! E Kumicake! E Borjake! И за малкия кум специално, я ще бъде гърси. Опене, Елена, печавецке. Поздрав от Батко ми Сами, от негото съпруга. Поздрав за сет си за кума и за дъщеря си кумата. Сине, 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 ради по-чаво. Поздрав по внимание. Сине, сине, сине. Jaša, Rajko! A kaja kidi kina baba, a manana! Jaša! Иди гамо, че да продължаваме едно хубаво изпълнение от оркестра Кемче. Айде едно тежко! Отбови пенето за него дяци! И така, колеги, от Васко Богули, от патрона на град Самокол, специално само за кума, за Ради. Яшаме, куме! И от Стоян, много специално, от Стоян, само за кума. Остов и специално е Тониско Чаво. Баро, поздрави ке най кумески кумичкаки! Каролите специално е Вораки, само треси и кумовски специално! И от Жорко за кума! И от Стоян от Васко Вагули, само за кума! И от Грасето! От Васко, цялата компания! Само е кумовски талант с този до куме! От Принко специално! И Баро за утро специално! Еса! Го! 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 Сарорила, сарорила! Нека носа в тома направо!
Jaša Stojkari! Kolegi, e tri bote pjevci, vam jedin glas. Tri, i... Hajde gume! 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 E komo se gila baja, pa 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 pa. E komo se baša laja, čakak, jakak, čakak. Jaša patron, jaša, jaša. Jaša radi, jaša, jaša. Ajde, majstore! Jaša kume, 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 jaša kume, kume, kume. Искаме да поздравим от Руфи специално. Искаме да поздравим най-готинията и комичка. Също така. Благодариме, колеги. Благодариме. Куме, да си жив и здрав. От Баджото, най-вече от Янко, се извинява на кума. Много си обичам от приятелите. Бъди жив и здрав, братко мой. Е, така, ще извинява всички гости. Браво, куме. Много народ, много нещо. Много народ, много нещо. Да са живи и здрави младоженците. Само да кажем дарубащите. Роко и неговата съпруга подаряват на младото семейство 100 лева. Желаят много здраве и много, много успехи. Айде, колеги. Чакайте. Човече и неговата съпруга и те подаряват 100 лева на младото семейство. Желаят здраве, щастие и много, много успехи в живота. 100 лева. Не бързам, не бързам, тука съм. Ванио и жените подаряват 50 лева на младото семейство. Артин и Льони, те подаряват също на младото семейство 50 лева. Живко и Яни, те подаряват 70 лева на младото семейство. Идам да. Айде, чавале! Иска да поздрави батко Ванио, батко Стоян, тяхните прекрасни деца да са живи, здрави и най-вече за кумовете. Амари Румики! Tumen sa sti tumen moje mečo be. I diga. Od devete de tumen. Od Martin i od Zlatka. Od Raši Sevna za svatovete specijalno. Butike da vasa od tumenke. I pa nam uči namar. Ne ono ko nege. Butike da vasa. Morto meke i panda noći nama e unu kolege kad je loku do tebe kapuju pa ti me kad ti ke ti tu me tu mani dode ma bistre me čave tu vara da jora Tu mege, ojdi i dža Ojdi i dža Mama Tu mara da jora, pi duša
Po sa stipe tu menge, oj di i gjatë.